сега говорим за 141. Вътре не се спомена за това. Точно така. Ами ако бяха отправили въпрос народните представители, щеше да стане дебат. Поне, както виждате, аз сами отворих дебата по отношение на млад фермер мярката, защото е редно през вас, медиите, нашите бенефициенти. И то точно младите производители да знаят каква е реалната обстановка. И че сме измислили вариант, който те да не губят. И да запазят проектите си, наистина да могат реално да кандидатстват, без да режем допълнителни проекти. Същата е историята с 141 мярка. На този етап имаме средства за около 600 проекта. И тук въпросът е преценката, дали се заслужава да се отваря за 600 проекта или не. Това, което правим в момента, затова ясно повдигнах завесата на тази мярка, е опитваме се да изкараме още резерви, които да прибавим към тази мярка. И ако станат някъде около над 1000 проекта, ние с удоволствие ще ги пуснем, за наистина да може тези най-малките бенефициенти, най-малките земеделски производители се възползват от тях. Това, което имаме налично по мярката в момента, е не надвишава 3 милиона, които са точно 666 проекта. Има ли информация колко са, както за млад фермер казахте? 666. Можем да одобрим. Проектната готовност е доста по-голяма. Това, което има като информация, е някъде около 1500 проекта. Затова ви казвам, че се опитваме да намерим средства и в момента, в който имаме конкретен отговор за това, ще кажем и през вас в медиите, наистина хората, за да се надяват или да не се надяват на тези средства.